Конкретно искам да пожелая на Ивайло Спасов един така голям Оскар да достигне, колкото и да звучи странно, защо не? В смисъл, в България вече има такива награди филмови най-различни за актьори, за актриси, за филми също, нищо, че не са Оскари, но аз му пожелавам Оскар от сърце. Дано все така да бъде креативен, да ни събира така всички заедно, най-различни, от различни браншове. Той не залага само на актьори, залага, нали, на най-различни образи. И затова според мен нещата много ще му се получат. Пожелавам много успех и милионни публика.